Бране, не ти ли писна от тая кифоза, бе, човек? Взема го и изправи малко този гръб. Искаш ли да ти покажа как да стане това? Как? Айде, да видим как ще стане. Как да разберем дали имаме кифоза? Един от най-семплите тестове, които може да направите, намирате си стена, на която да се облегнете. Мерите си една крачка разстояние от стената, след което облягаме седалищната област, кръста, гърба и главата и се стараем всяко едно от изброените да остане изцяло залепено. Завъртаме дланите с лицевата част нагоре и се стараем да повдигнем и да допреме стената с ръце. Ако това е невъзможно и първото нещо, което ви се отлепя е кръстната област, т.е. тук се получава чупка, това най-вероятно е вследствие на липса на мобилност в раменния пояс. Ако обаче за сметка на това единственото нещо, което не може да залепите е главата и тя остава в тази позиция, тогава вече имаме наличие на реална кифоза или пък на много скъсени флексори на врата. Съответно, това е един от най-семплите тестове, по които да разберете дали имате кифоза и ако да, защо, от кои мускули се причинява. Първото упражнение, което искаме да направим, цели не само да засили мускулатурата, но също така да ни изгради навик да имаме една малко по-изправена стойка в ежедневието. Намираме си стол, лежанка или нещо друго, на което да седнем, хващаме с дланите отстрани, издърпваме раменете максимално надолу и от тук просто се опитваме да приберем брадичката назад. Все едно искате да направите двойна брадичка. Ще усетите леко стягане и затруднение в говора в тази позиция. Задържаме 4-5 секунди, отпускаме и цялото нещо се повтаря. Като, освен че, пак казваме, ще ви тонизира и засили малко флексорите на врата, това ще ви помогне и за поддържането на една по-добра стойка в ежедневието. Представяйте си, че имате една кукичка, която ви виси от главата и ви дърпа врата нагоре, като на манекен. Между другото, сходството с други движения в реалния живот е чиста случайност. За второто засилващо упражнение, което всъщност е комбинация просто от няколко различни позиции, първо искаме да легнем по корем. На ръба на леглото, кушетката, лежанката или с каквото разполагаме и да започнем да прибираме врата нагоре, задържайки вече продължително време в тази позиция. Първоначално може да започнем с леки повторения, за да изградим нужната сила и после вече яко изометрия, задържане 30, 40, 50 секунди. Трябва да гоните една минута неподвижно състояние на врата. Да може да оставате в тази позиция, за да сте сигурни, че после и в ежедневието ще може да направите същото. За втората позиция просто искаме да се обърнем и да легнем по гръб. Приберете отново бърдичката към гръдната област, вратът да остане изцяло изправен и в началото единственото съпротивление ще ви е срещу гравитацията. Старайте се врата да остане в тази позиция отново за продължителен период от време и ако това ви стане лесно, може да си добавите съпротивление. Единият вариант е да натискате с ръка надолу и така да има съпротивление. Втори вариант да си вземете някаква тежест, която да поставите на нивото на челото и съответно така вече да ви придържа натоварването. Контрол на рамото и на лопатката. Това ще ми е нужно за да поддържате една малко по-добра позиция в ежедневието си. За целта от седнала или изправена позиция повдигаме ръката на 90 градуса в страни, след което лицевата част на дланта сочи изцяло назад и както виждате в момента лопатката остава сравнително прибрана заедно с мускулатурата към тялото, а трапеца си е доста натоварен в момента. От тук комбинация от три движения. Завъртаме лицевата част на дланта нагоре към тавана, избутваме рамото навън и натискаме самото рамо надолу. Трябва да видите, то визуално се забеляза как латисимус, широкия гръбен мускул, заедно с лопатката изкачат навън, а трапеца се отпуска и умеква изцяло. В случая на Ради просто има много здрав трапец. И се стараем това нещо да го направим 20, 30, 40 пъти подред на ежедневна база и за средно около 45 дена вие ще сте си изградили навик, който вече да ви поддържа една малко по-изправена позиция в горната част на тялото. За следващото корекционно упражнение, което да ни помогне за бъдеще, искаме да се намерим стена, да се облегнем на нея, отново с една крачка разстояние от стената, след което да повдигнем ръцете на 90 градусов ъгъл, лактите, както виждате, се свети в момента отново под прав ъгъл. Стегнете коремната област, залепете кръста и гърба изцяло и се опитайте плавно да повдигнете нагоре ръцете, докъдето можете, без да ги отлепете от стената. Ако в един момент се отлепят, задръжте там и просто се опитвайте да ги натискате назад, за да може да прогресирате. Като W повдиганията са страхотно упражнение за супраспинатус мускула, за трапеца и за задното рамо. Така че няма да си ви полезен само за изправяне на стойката, но също така и за мобилност, също така и за засилване на въпросните мускулни групи.
За следващото упражнение искаме да сме легнали по корем, като не го подценявайте, въпреки че няма никаква тежест и изглежда сравнително лесно, си е доста трудно за изпълнение. Изпълваме ръцете изцяло, като се стараем палеца да сочи нагоре, повдигаме леко ръцете, плавно тръгваме да чертаем полукръг. Когато стигнем до 90 градуса, завъртаме вече лицевата част на дланта нагоре към тавана и избутваме ръцете навътре и нагоре, докъдето е възможно. Напрежението трябва да се усеща главно между лопатките, ромбоидеите и трапеца. Връщаме по същия начин, старайки се темпото да е бавно и контролирано, да не бъркаме движенията, опитвайте се да правите и ротациите, които ви показахме. И най-добрият вариант да го правите това е когато стигнете до 4-5 повторения, непрекъснато движение, без да си давате почивка. В началото най-вероятно ще са едно, максимум две преди да се уморите или пък да ви крампира някой мускул, но се опитайте, пак казвам, да стигнете поне до едни 5 повторения, за да може да го интегрирате и в ежедневието и фитнес тренировките си. За второто упражнение изходната позиция ни е почти същата. Искаме лактите да са на 90 градуса, предмишниците също на прав ъгъл, като тук забиваме лактите в земята и отлепяме предмишниците, правейки задна ротация. Задържаме 4-5 секунди в тази позиция, отпускаме и се стараем да направим между 8 и 10 повторения, ако не ни крампира задното рамо, което е много вероятно да се случи. Опитвайте се, когато свикнете с обема на движение, постепенно да го увеличавате, като е хубаво да се снимате отстрани и да си правите някакво видео или пък да имате огледало, за да може да следите прогреса си. За следващото упражнение искаме отново да сме легнали по корем, като изпъваме ръцете на около 130 градуса, лактите са заключени, палеца сочи нагоре. От тук прибираме раменете и лопатките надолу и повдигаме ръцете докъдето е възможно за нас, задържайки така 4-5 секунди. Плавно отпускаме надолу и цялото нещо се повтаря, като отново старайте се да направите поне 5 повторения без прекъсване, ако не ви крампира гърба, задното рамо, ромбоидеите или пък нещо друго. За следващото упражнение искаме да се намерим фитбол топка, която има в почти всеки един фитнес. След което плавно да започнем да се облягаме напред, старайки се кръстната област да остане изправена, фокуса да е върху гърба и гръдната област. Най-често, когато тренираме за гърди, се получава леко скъсяване, дърпаме раменете напред, съответно искаме да разтегнем и пекторалиса и раменната област. Това е страхотно упражнение за това. Задържаме 20 до 30 секунди, като може да добавите дълбоко вдишване и издишване от гръдната област в крайния обем на движение и когато ви стане лесно, постепенно да прогресирате, като натискате малко по-надолу или пък други варианти, като си поставите тежест на гърба или просто накарате някой приятел познат да ви натисне още малко надолу, стига да нямате болка и дискомфорт. За последното упражнение си намираме една статична повърхност, на която да облегнем лактите. То е много подобно на предишното упражнение, само че малко по-изолирано. Отново изнасяме таза назад, така че главата да може да мине под нивото на кушетката или лежанката. Натискаме максимално надолу само гръдната област, старайки се кръстът да остава изправен, корема да е сравнително стегнат и пак казваме фокуса да е към гръдната, гръбната област и раменния пояс. Отново задържаме така от 20 до 30 секунди, като постепенно може да добавим вдишване и издишване от гръдната област или пък в един момент допълнително съпротивление, като или някой ни натиска надолу, или като вземем допълнителна тежест. Това беше всичко от нас за този клип. Ако ви допада информацията, клиповете, които споделяме, ако искате да видите още повече от Ради в нашите клипове, дайте по едно харесване, един share бутон, как беше това споделяне, like, subscribe, точно така. И съответно може да пишете в коментарите какво бихте искали да видите за бъдеще. Долу в описанието ще добавим също така и социалните медии на Ради, ако се интересувате от него, и също така канала му Gym Hub България, заедно с Боян Иванов, за да видите как протичат истинските тренировки на културистите.